Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Нека видим и днешните теми. Имаме градина с зеленчуци, бейби, земята, сад и боксинг ринг. Така, защо земята? Не, ще правим бебе. Сега ще направя най-сладкото бебе, което сте виждали, поне ще се опитам да. Първо, нека... Ох, не ми дава да го сменя с това. Нека сменим пода. Защото бебето трябва да бъде бяло някакво такова. Добре, започваме го. Ето така. Всъщност не е нужно да има толкова дебели крачета. Ето така е достатъчно. Тук сега ще му направим и памперс, но... малко по-късно. Така, сега да го направим. Тук пъпчето. Ръцете, които няма да бъдат точно така. Просто ги слагам, за да има нещо. И главата насам. Така, започваме сега. Правим му устата, лека по лека. Ето така. След което ще му сложим една биберона. Която... каква да бъде, каква да бъде... ми нека бъде ето така светло-синия. Опаля. Надявам се да разберат какво е. Сега как обаче да му сложа очите? Темит. Секунда. Трябва да направя малко по-голяма главата. Ето така. Оле-ле, мале. Опала. Тук да му направим пантовки. Нека видим от какъв цвят да бъдат. Ето. Такива изглеждат сладки. Пъпче да му добавим. Не, всъщност може да си е същия цвят. Само че да използвам. Не бе, защо винаги цъкам на това? Ето такова пъпче кремаво. Хоп. Явно ще трябва да ги правя с банера отново. Сега вземам това. Така, айде де. Нещо май са променили и по-трудно го правя в момента. Упси. Ето така. Да му направим една сладка шапчица. И отгоре нещо като панделка. Какво ще кажете? Мисля, че ще стане супер. Бебе за подарък. Ето така. Малко му седи като каска. Ама какво да го правя? Друго какво мога да добавя? Нещо светло. Това беше светлото. Айде мит. Добре. Ето такова за ръчичките. Всъщност те може да са надолу обаче. Поне едната да е надолу, другата така. Къде замина сега? Ето тук. Едно шише с вода можех да му направя. Или поне нещо от този род. Държи чаша с вода и стана доста кют. Тук имаме едно бая голямо бебе. Ей, забравих му памперса, в момента е гол. Следващото е бебе без ръце. Имаме пиксел арт бебе. Какво е шлядко само. И отново, бебе, който е по-голямо дори от мен. Мали, това бебче е сладко, обаче май има твърде много коса. Това малко ми прилича на паржола. Ой, бебченце с близалка. Ето го и моето сътворение.
Виждам да има легендари. Еха. Супер, радвам се. Охо-хо-хо. Типичното бебе с единия косъм. Това е дете. Това не е бебе. Това изглежда толкова грешно. Оле-ле. Ето това тук е доста сладичко. И може би последното. Барабум барабенк! И моето красиво бебченце спечели! Уху! Супер! Това момиче написа ЛДФ, защото не можа да повярва, че моето спечели. Еми, какво да се прави? Та хора, вече си имаме бебе. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че видяхте. Бай-бай!